Телевизия Европа, Свободна зона продължава. Аз съм Георги Коритаров. Няма да правим повече опити да търсим решение на проблемите в съдебната власт, защото няма как да намерим решение, а и тези, от които зависи намирането на такова решение, също няма как да намерят такова решение без откровенността, че в най-добрия, най-изчистен, най-прозрачен вариант трябва да започне наистина дискусия или за качествена, дълбока конституционна промяна, или за изцяло нова конституция на страната. Тъй като обаче това е еретично разсъждение, а идеята за Велико народно събрание, както беше обявено и от премиера, а и без да го произнасят на глас от всички останали лидери на парламентарно представени партии, просто защото нито един от тях не се е обявил за Велико народно събрание, това означава, че наистина няма как да стане. Премиера каза, няма условия и няма готовност за Велико народно събрание. Ние можем да поразсъждаваме с Ивайло Цветков за някои други идеи. Например, да се излезе с решение, което да стане задължително за футболния съюз и оттам за българския футбол, да се забрани повече от два, а по изключение три мандата шампионска титла последователно. Така, примерно, Лудогорец ще бъде спрян най-после в своята безконтролна власт в българския футбол. Но понеже и това няма как да го предложим, ще се насочим към много по-различна аналитично-теоретична тема. Тя е функция от темата за Брекзит. Защо продължава приказката Лестър? В условията на безконтролната власт на Ливърпул. В условията на тежката безконтролна диктатура на Ливърпул. Точно така, да. А Лестър са като героя, малкият герой, който ще трябва да убие дракона, обаче да ти кажа, няма да стане това. Само че Лестър се движи в едни параметри, в каквито през шампионата 78-79 или 77-78, а и още година-две се движеше Марек Дупница, тогава Станки Димитров. Отбор, който трайно заемаше трето място, спечели купата на Съветската армия тогава с победа срещу ЦСКА на стадион Васил Левски в 30-та минута с гол на Севдин от голямо разстояние. 1-0, след което оставиха следа, като победиха Байер. Точно това щях да припомня. Да. Това е най-велики момент. Много велик момент. Така че Лестър има от кого да взима пример. Естествено. Как не са се сетили? Въпросът е, че това, за което говорих, е, че първо точките са 10. Два много важни факта. Точките, разликата от точковата на върха вече 10 точки. Това за Англия много. То за навсякъде е много, но за Англия според мен е почти не знам каква имплозия трябва да се случи в Ливърпул, каквато, разбира се, не се вижда, за да стане нещо. И другия много важен момент, че следващите два мача на Лестър са гости на Ман Сити на Етихад и домакини на Ливърпул съответно. Тоест това са двата най-големи теста и то в най, така да се каже, напрегнатия момент по Коледа. Като матч с Ливърпул е късно на 26-ти, на втория ден от Коледа, което те му викат Boxing Day. А с Лестър? Лестър-Ливърпул, да. И това уникален матч ще бъде, това е уникално. Еми не знам колко ще е уникален, защото те преди това ще ходят да играят Ливърпул, ще играят на вероятно финал с Фламенго на клубната. Това се пада някъде. Нашите телевизии предават ли го световното клубно първенство? Това е много интересен въпрос. Мисля, че може би БНТ-3, ма не съм сигурен. Преди го даваха, да. Защото вече влязаха в тая фаза. Не трябва да го проверя това, да. И аз не съм го поглеждал. Т.е. програмата им е много напрегната. Не говорим, сега през седмицата ще играят ще играят в матч за
Карабао Къп, така нареченото, имам предвид Ливърпул, с състав, който го наричат призрачния състав, защото всички вече титуляри се заминават за Катар, където ще си играе въпросното световно клубно първенство. Тоест, въпреки всичките тия тази напрегната програма на отбора на Клоп, Лестър според мен ще има много трудна задача, но дори да кажем, дори да победи на King Power Stadium, според мен е, като цяло едва ли ще може да се изправи срещу срещу тая хегемония, за която тая червена хегемония. Като аз даже мисля, че в течение на сезона е много възможно и Лестър да преживеят някакъв вид имплозия, въпреки така здравите основи, на които ги е положил Брендан Роджерс, и тогава може да се наложи, разбира се, и то още някъде в февруари, може би началото на март, да се борят за място в топ 4. Така както в момента изглеждат единствените преследвачи на Ливърпул. Още повече, че зад тях на 4 точки идват Ман Сити. Ман Сити сега, ако ги победят в събота, точно така в събота вечер, на Етихад, се доближат на точка от тях. Съответно Ливърпул, ако победят, те пък ще се отдалечат на още, колко ще станат, 13 точки и така. Тук впечатляващо е развитието на Лестър на фона на, поне така се говореха прогнози, когато станаха шампиони преди няколко години, едва ли не се така втълпяваше, че това ще бъде тя танцува само едно лято, така да се каже, тази футболна команда. Оказва се, че заемат трайно място по върховете на английския футбол. Ми трайно не би го нарекал, защото те от 2016 до пролета на тая година, когато дойде Брендан Роджерс и смени Клод Пюел, всъщност бяха обикновения средняшки отбор, който се очаква те да бъдат. Сега можем да говорим за революцията Брендан Роджерс, защото той само за броени мачове успя този отбор да го първо да го научи да играе проактивно, а не реактивно, т.е. не на контри, с което те станаха шампиони, да владеят топката, и второ да извади, да събуди за втори живот, примерно Джейми Варди, някакви като Марк Олбрайтън, т.е. остатъците от този отбор от 2016 година, и трето да намери поне двама. Това са изключителни находки за изобщо в световния футбол, бих ги нарекал. Именно най-голямата, разбира се, се казва Джеймс Мадисън в халфовата линия, един млад англичанин, който чувството е, че дойде от никъде, така да се каже. Двете им страхотни покупки през лятото, именно белгиец Юри Тилеманс и Айосе Перез. И другия голям хит в техния отбор, защото нали продадоха Хари Магуайер на Манчестър Юнайтед и всички си казаха, те Лестър са чал при това положение, обаче не само не са чал, а някъде извадиха от някакъв фигуративен заден джоб, извадиха един млад турчин, който се казва Юнджу, който в момента е може би най-добрият защитник в лигата, и заедно с още поредното прераждане на Джони Еванс правят чудесна двойка централни защитници в средата. Поуката от разказа до тук аз е може би особена. Може би много подробности включих, така или иначе. Поуката обаче за мен, и то напълно сериозно, е свързана с наистина ролята на треньорската работа. Обаче това означава, ако разширим зоната за поука, един треньор може да промени с радикални, авангардни възгледи за играта отбор, който, да речем, изглежда амортизиран, минал е пиков момент, ставаха шампиони, използвахте израза как е възродил за втори живот Джейми Варди, който беше основното острие на... Че даже се говори, че ще се връща в националния отбор. Да, беше в националния отбор, излезе от там, а сега като нищо може и да се завърне. Означава ли това, че във всяка система, от футболен отбор до, да речем, много по-разширена, включително и партийно-политическа система,
ролята на, ако във футбола е треньора, в партията е лидер или идеолог, е ключова. Тоест, треньора дава нова концепция за игра и вие го казахте. От реактивна в проактивна игра поставя кондицията на Лестър. В партийния смисъл на думата, защото да се върнем на това пространство, възможно ли е модерно мислещ, образован, нетрадиционен лидер да промени партия радикално в български условия, а оттам и политическия модел и динамика? На теория е възможно. На теория. В момента не мога, не го виждам как би станало на практика, но според мен, ако този паралел ще го продължаваме, според мен треньора е нещо като политически инженер, така да го наречеме. Тоест, той си има изпълнители, т.е. лицата, актьорите в кавички и така нататък, в случая звездите и футболистите на терена. Но ако той не има обяснил, лидера също е на терена в голяма степен. Т.е. зад него трябва да седи този треньор, да го наречем главен политически инженер или такъв мозъка, да, образно казано, на партията, който би трябвало да дава, как да кажа, да прави това, което прави един старши, един менеджер в футбола, понеже, нали, сме още на този паралел. Тоест да знае каква е стратегията, да знае едновременно и как да приложи чрез определени тактики и съответно да знае силните и слабите страни, да прикрива слаби, тоест да работи за подобряването на слабите и съответно за акцентирането върху силните страни. То това прави един менеджер и, разбира се, да бъде изключителен мотиватор, т.е. изключителен психолог. Това не знам дали като модел е толкова разпространено в България, защото в България средният, така общо политическите лидери, ако може като цяло да се говори за тях, те си смятат, че си знаят и без това. И не може някакви хора, някакви други да им казват какво да правят, или те може да им казват, но те пак си правят каквото си искат. Това е общото ми усещане. Единици са политическите лидери. Слава Богу, аз съм работил с някои от тях, които са в състояние да, как да кажа, в отборно състояние, така да се каже, да взимат решения и да се вслушват, разбира се, в това, което им се казва, което им говорят треньорите. С собствените си очи и феновете на футбола в България видяха какво означава на практика преобразен отбор. Имам предвид отбора на Лудогорец, който след поемането на функцията треньор от Станислав Генчев имаше впечатляващи резултати срещу ЦСКА Москва в Разград, после срещу Ференцварош в Будапешт. Наистина неузнаваем, рязко скочил като коефициент на резултатност и полезност отбор. Въпросът ми е следния. Кое прави ролята на треньора толкова важна, респективно, ако го пренесем, но вече като едно следващо ниво, като въпроси към политически инженер? Например, треньора идва с едно спортно въображение за смяна на тактиката, но той откъде е сигурен, че точно това ще сработи, че точно тези актьори ще го изпълнат? Някак си получава се така, че сякаш от въздуха се знае. Някой път се получава много бързо, както случая с Брендан Роджерс. Сега, за съжаление, аз не мога да давам съответно, за да ти се изпълнят, така да ти се получи съвсем паралела, не мога да давам съответните точни огледални примери в българската политика, но пък затова давам примери т.е. продължавам това, за което си говорихме. Някой път става като Брендан Роджерс, буквално за един месец, нещата се преобразяват, защото както треньора казва, са вие тук ще застанете двама в средата, вие ще сте вътрешната халфовост, ти отиваш дясно, ти вляво, Джейми ще стои отпред, а Джеймс Мадисън ще седи зад него и ще пренася топката към него, примерно, и така нататък. По същия начин политически инженер би трябвало да каже, ще работим, ще акцентираме върху това, ще забравим за другото, повече да не съм те чул да казваш еди какво си, както
веднага паралел. Ти, твоята работа е, да кажем, офанзивен халф, ти нямаш работа, т.е. нямаш работа да седиш забит на крилото, примерно. Това правят, ако наистина ще ги сравняваме, горе от това правят така на едно съвсем, разбира се, на първо ниво разсъждаваме в момента, защото, както казах, в двата случая това е вид, това може да стигне научни измерения и, разбира се, едно по-сложно човешка дейност, отколкото примерите, които аз давам. Защото тук наистина вече ще се потопим в политическите реалности и примери. Ако ролята на треньора се докосва и до това да казва, ти ако си офанзивен халф, няма да стоиш забит на крилото, т.е. той преподрежда състезатели, дава им конкретни задачи. Mm-hmm. То в политиката е много особено, защото свидетели сме, например, в България. Има партии, да речем ДПС. ДПС, обективно го казвам, имат един почетен председател в лицето на Ахмед Доган, който е наистина особен тип визионер. Той, казвал съм го и преди, затова ще го така повторя, беше подготвил забележителен по дълбочината и перспективността си доклад по време на онази 8-ма конференция, която беше организиран опита за атентат срещу него. Никой от ДПС не се намери да подхване тезите от този доклад и да ги развие като теми за обществен дебат, който да бъде не само български, но имаше и конкретни регионални, а и европейски измерения. Никой. И така го потопиха. По същия начин, да речем и в много други ситуации, проблясъци на идеи остават неразпознати и неподхванати. Ето от сутринта, от 9 часа, говорихме за намерението Давутоглу да направи нова партия и се оказа, че сред учредителите заедно с него, той стърчи като политически и интелектуален знак и няма екип от сподвижници, които да могат да ретранслират идеи. Тогава какъв е смисъл от така колективната представа за правене на политика? Според тебе Ахмед Доган е нещо като Мартин Кърмуров за Бероя или е по-скоро така да се каже, директора на, как се казва, футболния директор, т.е. най-големия мозък в този отбор. Той е по-скоро, ако си представим, че Тодор Неделев в недалечно бъдеще ще стане играещ треньор на Ботев Пловдив, е нещо такова. Което вероятно и въпреки знам за твоята слабост към Тодор Неделев, и но, добре, за Мартин съжаление, Камбур. Може би това ще е неговия таван, така да се каже, в кариера. Но както и да е, дано да не съм прав. Аз, например, да, в неделя беше, това беше вчера, изпитах истинско съжаление заради това, че Мартин Камбуров не беше част от отбора на Локомотив Пловдив. Много неща щяха да намерят своето логическо разсъждение. Да, и щяха да зимуват втори. Логически извод, да. Развръзка. Щяха да зимуват втори, ако Камбура беше там. Да. Но, понеже говориш за ДПС, там има много строена... Давам го като пример, тактическа за дисциплина, шансове, както се казва. Има тактическа дисциплина. Вярно е, че идеите на техния почетен лидер вероятно не са били развити. Част от тях, според мен, е само защото само той си ги разбира. Ето, това е проблема. Но, то за това говорим. Но... Не, на мен друго ми е смешно, но сега няма да влизам в задочна полема. Той говори едни такива неща, които за философ като мен са леко смешновати. Опиянявайки се от, така да кажа, от собственото си слово, но както и да е, това не го прави несмислен или нещо подобно. Съвсем не, разбира се, че това е високо интелигентен човек. Въпросът е, че ако като кажеш ДПС, защото нали през цялото време правим любимите ти футболни паралели, това е епитома на, така да се каже, на футболната тактическа дисциплина. Там никой не смее да хвърли един тъч без да пита. Това е проблема, не смее да хвърли тъч. А ако имаше творческа свобода, т.е. който иска да бие дуспи, да хвърля тъчове,
нямаше да пропускат такива златни възможности. И какви те всички да златни и платинени възможности си ги, така да се кажеш, ги използвах. В смисъл така да стоиш, така да се каже, като арбитър или елеганциарум на цялата българска политика, това малко ли? Съответно, печелиш изключително добре от политиката. Преди да приключим, за да приключим на ръба на нормалното и приличното, има ли партия, в която образно казано всеки е свободен да хвърля тъчове, ако е близо до страничната линия? Май не, като се замисля. Не, да. Не, това е. Ето защо сега и ние ще приключим нашия разговор с безутешното признание, че за да се хвърли дори тъчва в българската политика, се иска разрешение на лидера. Благодаря на Ивайло Цветков за неговото участие. Разбрахте и защо продължава приказката на Лестър. Това се дължи основно на техния треньор. С това се разделяме, ще се видим и чуем отново утре сутрин.